Мариус беше дребен и бърз. Виктор винаги гладен. Сали обичаше да пее, Георги да рисува и тогава беше ченгето. Той обичаше да разсмива всички. Заедно те бяха най-палавата група в училище. Имаха много строга учителка. Госпожа Петрова имаше очи като на ястреб и глас, който можеше да смълчи стая за секунда. Един ден на госпожа Петрова и писна. Децата бяха изключително палави. Вън, всички вие вън от моя клас. Петимата приятели стояха в коридора. Чувстваха се ужасно. Какво щяха да правят сега? Всичко е моя вина. Аз започнах жабешкия хор. Не, аз съм виновна. Моята песен беше твърде силна. Всички се чувстваха тъжни. Обичаха да учат, дори и да не бяха много добри в слушането. Трябва ни план, прошепна той, а очите му блестяха. План да се върнем в добрите книги на госпожа Петрова. Децата събраха глави. Идеите хвърчаха като пуканки. Накрая Георги художникът се сети за нещо. Хайде да й направим подарък, възкликна той. Една огромна картичка с рисунка на нещо, което тя обича. Тя обича котки, цветя и дъги. Всички се захванаха за работа. Виктор, изненадващо, беше много добър в рязането на хартия. Мариус лепеше с прецизността на хирург. Сали намери най-ярките цветове. Георги, разбира се, нарисува най-красивата картина. А ченгето? Той разказваше вицове, поддържайки настроението на всички. На следващия ден те поднесоха подаръка си на госпожа Петрова. Беше огромен, покрит с брокат и пълен с цветове. В средата пухкава котка седеше под дъга, душичка букет цветя. Строгото лице на госпожа Петрова умекна. Тя погледна децата, после обратно към картичката. Лека усмивка се появи на устните й. Благодаря ви, каза тя с по-мек глас, отколкото някога бяха чували. Това е много мило. От този ден нататък нещата се промениха. Децата все още бяха пакостливи, да, но те също запомниха урока. Понякога малко доброта може да стигне далеч.